И здравейте хора, днес както виждате играем на Roblox Murder Mystery 2. Ако видеото ви хареса, струшете лайк бутона, ударете тази камбана и направо ще започваме с играта. Да. Започнахме играта, започвам с нормален. Но все пак, ако не знаете целта на играта, предполагам, че повечето хора ще я знаят. Значи има три роли, като едната е шериф, другата е мърдър и последната е Innocent, която съм аз и ми се падна. Като целта на шерифът е... има пистолет, както може да видите, има пистолет. И целта му е да убие убиецът. Целта на убиецът е да убие всички, а тези, които нямат роля, в смисъл зелената роля, която видяхте, тя няма нищо, освен това да събира стотинки и да оцелява. Да, както виждате, ме убиха. Както трябва да казвам, целта на нормалния човек е никаква. Просто да стои, да събира стотинки и да оцелява. Аз не успях. И... започнахме втората игра и се падам като нормален. Добре, значи ще се пробвам този път поне да издържа повече, като се крия, или не съм чак толкова близо до хора, като теб. Тя има voice chat. Да, както виждате, има voice chat. Доказателство, че съм на 14. И мога да ползвам YouTube да накажете нещо. Не, има човек долу. Между другото, гледах някакъв трик, че като скочиш ето тук и с Shift... наистина става. Го направя, обаче има трик, в който като сте тук, скочите и натиснете Shift Lock, просто ви изстрелва в небесата. И убиецата тук. И май ще ме убие сигурно. Да, както казах, малко ми е тъпо, че не ме пуска като шериф или като убиец, защото като тях съм... като съм убиец съм малко по-добър, отколкото като съм шериф. И така, гайс, най-после ми се падна мърдър. Това е мисля, четвъртата игра. Сега ще трябва внимателен, защото ако ме убият, няма да е много добре. Няма да почвам веднага, ще изчакам да може би 2 минути и 40 секунди. Добре, първи кил. Няма да кемпа на пистолета. Видяхте, бе. Не! Вече съм в грешка. Оп!
Ами, тя мами, аз ви казвам, тя мами. And I think to myself, what the fuck? Ами добре, гайс, мисля тук да приключим видеото. Ако ви е харесало, струшете лайк бутона, ударете тази камбана и до следващия клип.